Здравейте, уважаеми зрители на YouTube! Аз съм Елементата и започваме новата поредица на Майнкрафт с Глент и Уи 4 на Майнкрафт Survival. И аз се казвам GTR в играта. Хайде да почваме. Така. И това е епизод първи. Започваме. Чай да пусна чудовищата. Трудност нормално, най-налесното. Така. Драги зрители, сега ще играем на лесно, за каквото защото трудно ще си намерих храна. И да ви кажа, че намерихме от началото, видяхме тази къща на вещица. Моля да измисля. И ще я преплуваме до там. Айде да правим телетавино. Ей, ета ме отсреща ще си направим къща, защото е това. Виж, ета ме отсреща умния брат. А храна отде ще си вземем, първо ще си посадим градината да едем, защото дърво трябва да наберем, бе. Защото сега нямаме никакви материали. Вътре. Какво има? Саксия. Не, първо трябва да наберем дърво. Първо трябва да наберем дърво и тогава. Аз ще взема и вънни лили, защото обичам да си вземам това нещо. Сега вземе имената на това. Чуле. Уи му викам, защото това е W и... така, уважаеми зрители, сега ще вземем малко дърво, за да... Как се качи? Оцелеем. Къде ще се качим? Първо вземи такова дърво, бе. Ела си вземи дърво. Как не ти трябва? Чакай, Християна... Нищо. Чакай, че... Първо аз ще направя... Това са вече съм направил... масата. Няма значение. На английски, не на български. Знаете, че сигурно няма чувате много християн, защото за каквото надо по... на голямо разстояние от микрофона. Първо само това. Кирка ще направим. Ще ви направя на тримата, чакайте. За какво направих? Три, аз не знам. Ела, просто да ти дам. Уи 4, айде. Ето и твоята. Да изкопаем сега такова. Камък, той е важен. Има и зайци. Това е тъмният дъб, гората и там ще направим къща. Тук я вижте какво има. Аз ще влеза малко при вещицата. Ей, вижте, и тук има такава гора. Ние сме близо до всякакъв терен, биом. Не бе, после ще влезем, защото сега трябва да взема камък. Откъде и аз не знам. Тук има ли пещера? Добре, ти вляз при вещицата, аз да взема... То паднах. Аз много обванявам. Да, някаква храна си вземе, айде да те потърсете нещо да ядем, защото цакът се тъмни, ще направим първо една дупка. Къщата ще ни е една дупка. Обежище. Може да е вътре, може да не е. Не знам. Много го нямам и сигурно ще умра. Аз знам как да оцеляваме, знаете ли как сега? Първо в началото, знаете ли как ще оцеляваме? Ще набера малко повечко такива работи. Взимайте такива, ще направя една модика на този остров, ще си направим една градина. Семена, малко семена вземете. Аз ще взема монтики. Монтика ще направя. Що сме направили две маси? Зайче, убивам го. Не, вече ни трябва. Убили го? Не. Значи го такова. Любим. Ще ги размножаваме, кой само едно. Трябва ми кофа с такова. Аз знам къде ще е градината. Тук при това, дето е водата близо, защото... тук. Тук, там не може. Ма не може тук. Не може, защото няма вода, затова тук близо водата, иначе не е вода. Нали растенията, че... Аз съм събрал, ти събрал малко. Тук съм направил дупка отдолу. Добре, де. Какво ще измисля?
запълняхте ли? Да. Не трябва да скачаме много вече. Де е дупката? Още сега. Е тук, е там е. Е там, сега сте там в заливчето. Тука ли? Знади къде е? Е там, не, ти е подмина. Подмина по-насам, там, назад е. Я покажи. Тук. Че умрях от глад. Добре, ви 4 бере Ама трябва ни колко е дърво. Направете колко. Сега първо Аз ще ти направя вземи колко. камък да направиш печка. Защото сега ще се спават Аз тук не ме бързо, че го Не, няма. И ще ги биеш. Мечове трябва да си направим. Аз ще го върна. Сега докато порасне това може да умрем. Има ли храна в къщата? Какво намерихте? Може живеем там за кратко. Докато си направим къщата. Нормално ще запълним цялата къща, като я напълним с легла. Его, крафтинг тейбъл е тук. Имам както напълним тук в къща. 2 са. Аз малко ще направя въглени, да знаете. Аз ще си направя един меч. Я си направите по един меч, защото... Аз имам отдавна. Сега направи си. Моля ми да дадеш малко камък. Знаете, аз правя въглени. Чухте ли? Аз ще направя дървен меч. Аз имам дървен. С истинските имена, ако казваме, е по-лесно, защото тъй съм запомнили. Айде. Нали? Камък ми дай. Къде си? В къщата е. Аз сляза долу, защото не мога. Аре, пак ли, че... Тук да си... Тук знаете, че... Това добре ти го видя. Тук ще ни е къщата. Бързо вземете печката и това. Взиме. То още не се стъмнило, просто трябва да вземем храна. Имам 4 патри. А тя не расте бързо. Уважаеми зрители, тъй като не съм до сега почвал с чудовища, може да умрем. Като нуб. Като нуб. Нуб. Стъмва се. Няма спауни. Има гъби. Има ли от червените? Защото аз вижте колко съм ограня, аз направя... Я вземете печката, де. Някаква храна, не има ли... Има зайка, ще го убия. Убий го и вземи това. Има ли? Първо на мен ми го дай да го такова, защото аз 3 кокълчета. И ще остана на половин сърце си. Тук има още един зайка, още неколко. Но те са малки, няма нищо от тебе. И как са малки? Малки са. Има един голям. Не има ли? Малки са. Чакай, Зайците не ги разджам. Идва такова, айде. Айде, вземи си храната и беги. Аз не мога да бягам, няма пази, докато хода бавно. Няма пазете, че верно ще спанат сега и... Постоял съм там на другия ден, ако станат. И тук ще бутнем това. Опа. Едната стълба. Айде. Бутния най-долната. И да имаме земя, защото после как ще стане. Печката е християне. Въглища. Дърва кой има? Идвай, защото става тъмно, християне. Къде си? Къде? В къщата ли? Не си в къщата. Ние сме тука. Ти стой там, айде. Представя, дай ми такова дърво, дете не е обработено. Имаш ли? Дай. Ти умирам. Я затвори вратата, представя. Оправя някак си. Трябваше ми повече. Дано остане нека въгнем тук. 2. Примерно светено напълно. Така, да не идват. Ти ако искаш той там през нощта пък. Така ще е яка. Как сме се направи? Сус! Какъв сус. Сус, да. Сус, вара. Сус ли има? Трябва да убием. Знам, че ще завъже за конете, ама тук сега идват зомбите.
тази кука. Даде ми доста. Аз ще търсам. Явно. Сега ако умрем... Толкова сме силни. Трябва няколко въглена да направи. И така, уважаеми зрители, дойде нощта и сега ще е тежка. Тежка нощ. Тук ще слагам това, да знаеш. Тук. Няма му да се каже. Аз много тук големих късите, да знаете. Добре. Трябва да такова. Храна. На ония брак трябва да има. Сепите не дават храна. Трябва да взема от някъде. Той ще нанеса ли и вече? Не съм спала. Аз не мога да осветих, може да... Тук факли... Аз слушах факлите. Какво намеря ти в земята? Трябва ни Нищо. желязо много. Спешно. Мадам, аз как се подскажа. Аз М. към 20 минутки, искате ли? Добре. Какво? Не знам дали ще е толкова, защото... Няма кой да направи два крафтинг тейбъла. Аз единия го направих, другия е християн. И тук направих още една печка. Да му се кача тук, Няма ли много, бе? Айде ходим да се бием и трябва да взема храна. Елате при мене, да търсим малко. Само махаш едното. Да. Чакай да го... Какво да търсим, викаш? Ай бе, да убиваме зомбите, да взимаме храна, че ще умре. О, верно, а те дали ще... тук ще се спавнат. Крипър! Ага, не стъпва да заря. Той нищо не дава хубаво. Идвайте, елате. Сустата. Къде е? Мале, Исуса, май ще иде към нас. Където е това дупката? Ма там няма храна. Искам да... Аз ще идя на ония брак. Вие трябва някой да дойде с мене. При мене влези и нема. Чухте ли зомбито? Не. Сега се скрай. Влези, ако искаш хора при мен. Нема па. Що? Защото така. Защото има зомбито. Да идва ли аз? Къде? Трябва да имам нещо, иначе ще умра. Исус, аз се Спокойно, аз имам по-малко. Аз отивам. При това. На брега. Трябва някой да дойде ми помогне. Сапна, примерно. Крипърчета. Не знам, трябва да... Не можем сега. Еди, брат, бе, аз не съм си набрал време. За какво ти дърво? Да направя лодка да го направя. Не крипъра. Изчезва. По-добре. Чай да понамаля звука на играта, защото той има да е много силен да не се чувам. Да не се чуваме. Така. Тук... Зомби! Тя че ще се отдава. Опа, това ще ми е под ръка, че мога да се кача и... Две. Дано... О, кокошки! Уби, бързо, бързо. Убивам ги, бе. Много са. Всичките направо. Зомбите и паяци. Те не ме интересуват тия. Паяци или не паяци. Или аз като гледам водата, няма да ме види. Преследват ли ме? Елате. Добре, 4 бутчета. Елате тук, където ви показах. Където Радя направи. Аз ще обърна. Ще дойда да ти дам колко си на храна. Аз ли? 3. О, аз вече съм бавен. Много бавен. Аз съм близо. Това ще долу. На сутринта трябва пак да търсим храна. На сутринта ще идем на ония остров да намеря храна някаква. Вече събрах стак земя.
Няколя с чудовища. Охо, зомби. Това зомби винаги го чувам. И преди малко го чух, ама го няма. Къде се е замотал, не знам. Я водих дупата, която направих. Трябва да опечем това. Където ти направи? Трябва да опечем... Къде си? Тук е в къщата. Временно месец, че съм много. Тук си вземи едно. По едно да пестим. Да, по едно са. Зомбито иначе не е при Има и яйца, ама те като не могат да се ядат. Аз издех едното ям. Ма щупете яйца, бе, може да порасне кокошка. Моля, ма ти ще Убиете. трябваше една. Ей, сега вече е сутрин. О, да, излизам. Съмва се. Може да има някой човек. Да има. Ако има, има. Ма как няма вещи за тук, това е якото. Аз сега ги изимам това. Двете пилите са в мене. Да ходим да си търсим храна е там. Ако ли не, един зайк има тук, ама то ни... Скачайте, ще изтървим това. Айде да ходим да плуваме нататък. Ще изчакате ли? Представяш, що си натам? Да. Натам аз ходих, ама айде насам ще видим да не се загубим. Ще те чакаме. Тръгни насам, айде. О, зайка ще го закува. Не дай то. Голяма бе. Много ли? О, верно. Не, ще намерим някаква друга храна. Ей, го крави! Крави! Не викай. Не, гай. Не, че нямаме такова. Остави ги тия двата. Чули ли? Други зайци. Давай. Айде, убиви. Не поснали нищо. Две крави. Нищо. Две отърпи ги горе, има още. Дано ни пуснат по 3 места там. По-далече. Охо! Отърпи ги. Бая месо. Ууу. На мен 4 месо имам. Това е добре. Тук има 3 крави. Крави. Те ще ги оставим. Коне. Е. Дай, ще ти удариш в... Блъскаш я в... Коне. И овце. Опа, айде да си вземе овце за легло. Айде бе, ние вече имаме храна. Овце за легло, бе. Ама само 3 отърпи. Дай, то ще трябва повече от 3. Значи 3 за 1. Ние сме 3. По 3-9. Кокошките. Ето кокошки. Ама вече няма да тръпим зайци. Защото тук ще си правим не къщата, чухте. Ето, ако ми бял кафе, ще го запазвам. Тук има и зайци, това ми харесва в тъмната глава. Ето, кон ще го запазвам. Запазвам кон. Добре. Това ми е любимия. Аз ще вземем всички както обикновено. Да, Айде да ходим на това. Ма къде ще? Още крави има. Не, ти стой там, а ние идваме. Айде да опечем месото. Забива ти, лагва ти. Персон. Ето те, ради аз си главам. Не, връщаме се. О, пак ще убил лодката. Той го забил як. Хабиш. Лилиите се чупат, аз не знаех. Ами трошат се и на брега. Аз ще убия само една крава, чули. Уважаеми зрители, сега ще скачам... Чули, ще убия една крава. Аз ще убия една крава сега. Сега ще скачам по... 6 месо имам. Водните лилии. Като мост. Аз не знам, че са водните лилии. Не съм много добра. Има голям зайк при мене. Та къща... Добре ни е спалнало до тази къща. Развивам. Сега... Да опечем храната всичката. Направо. Да, ба, съм И Християна, ела се премести в нашата къща. Тук горе, защото тя е по-безопасна. А ти входа беше ли си го закрил? Да. Добре. Аз имам 6 месо, мен, това е много хубаво. Как се следваш? О, то зайк порасна. Да, аз ви казвам. Остави ги, бе. Да, но той е един май. Остави ги. Но са два. Вижте на сладката. Сега ще я бусни. Не бачи, потегли на някъде. Аз ще взема още камък, защото... Абе, що такова като лодката, бе? Малко. Още малко. Лодката си тюпне, фа.
Това ще го оставя тук. Къде е лодката, бе? Ето тук, той я Можеш ли да я таковаш? Можеш ли да я спреш и да я вземеш? Не, то не става. Може. Не. Може. Как? Сигурна съм. Знам, че мога. Да, спирачки. Охо, ти много... Ама ти тук закрили ли си входа да не Да. влизат? Аз ще копа. Защото тук няма да не е къща, тук аз просто бех копал за... Мина. За мина, да, за камък. Ама дайте място на... Я вижте, копнах тук 3 купчета и желязо. Ела тук в къщата, аз ще ти дам. Там имаме желязо. Ела в една къща, дето е това. Дето е на вещицата къщата. Там Чули, там има в печката. Ети. Яш. Опа, и аз трябва да ям. Аз ясно не намеря. Малко. Да си взема камък. Тогава. О, мале, месото дели го става, бе. Дай малко на мен, аз го векам. Дай си, бе. Дай, бе. Чакай. Тебе се точно. Чакай. Кой има готин текчер пак? И ти служи ли си го? Аз дадох ли ти? Той е ресур пак. Трябва да пия вода. Да почваме ли си голямата къща? Голямата няма да почваме сега. Защо? Първо трябва да си направим градина. Ти се бързаш, за какво бързаш? Айде посада бамбук. Не мога да бързам, защото няма нито храна, нито... Аз бамбук ще посада. Нищо няма. Още. Аз бамбук В посада. голямата къща първо сега ще живеем в дупка някаква ще си направим, да ни е като барлога някаква и после ще си направим къща, защото сега нямаме нито материали, нито нищо, ти искаш къща да правим. Съндък. Къде? Я вземи факлите от дупката там. Там дето бехме. За това. Дето ти осветва. Е, това са факли. Дето. Да не се спавам някаква гадори. Се спава то, нали сме в къщата. Та кирка трябва да изгора. Представете си сега да намеря гема. Те са много надълбоко. И това беше от мен. Паднах в къщата. Чухте ли го? Да. И какво беше? Не бе. Не, че е некъде. Така. Чакай да дойдем и ние. И това беше от мен, драги зрители на YouTube. Чао!